Представители на 9 институции ще проверяват за нерегламентирано разположени каравани. Проверките започват след обед. Днес изтича 14-дневния срок за доброволното им премахване, даден от служители на Държавното горско стопанство на всички собственици, паркирали превозните средства на плажове или в Държавен горски фонд. От областната администрация в Бургас уточняват, че всеки разположил каравана на терен може да направи справка за статута на имота в кадастралната карта на България, за да установи дали е нарушил правилата за свободно къмпингуване. Сега ще научим повече от Цеца Алексова по тази тема. Здравейте, в 14 часа днес с заповед на областния управител Пламен Янев. Тук ще започнат проверките, свързани с разположени неправомерно каравани и кемпери за къмпингуване незаконно. В акцията ще се включат Община Созопол, полиция от Земеделското министерство, пожарната, басейнова дирекция, още куп институции. До мен сега е областния управител Пламен Янев. Господин Янев, кое наложи провеждането на тази акция? Тази акция се провежда, тъй като дългите години, през които няма наредба, която да урежда категорично правилата и местата за така наречено свободно къмпингуване, той излезе извън всякакви норми и терена, на който сме сега, само преди 3 седмици изглеждаше коренно различно. Тук и на снимките, които бяхме публикували, бяха шкафове с мивки, друга домакинска мебел, разсада, който така или иначе явно, вече имаме и порасне. Явно ще се порасне. Много от дървета бяха опасени с сигнални ленти, които така пазиха мястото за определен човек явно. За същата роля служат и много палатки, които тук от 3 седмици при нашите посещения не сме забелязали нито един човек в тях, което означава, че те по същия начин всъщност са позиционирани в горски фонд и пазят място за определен собственик. Чия собственост е терена, в който в момента са разположени всичките тези? Това е държавен терен, горски фонд, публична собственост, т.е. тук трябва да има право на достъп всеки един гражданин. От колко време са разположени тези кемпери? Вие лично бяхте тук на място няколко пъти. Според мен 90% от кемперите, които виждате в момента, са тук през цялата година. Както виждате и на 2 април, когато малко след първата ни така неофициална проверка, когато служителите на горското стопанство са минали, са налепили предупрежденията, всички тези каравани са били тук. Виждаме тези предписания, разпореждания, които и вие ни показахте. Те са наистина с дата 2 април. Колко от караваните, можете ли да направите равносметка, бяха премахнати доброволно? Към момента, на база това, което виждам, може би не повече от една четвърта. Виждам, че всички са със свалени номера. Това е по желание на собствениците им или това е част от акцията? Това най-вероятно е трик на собствениците, които предполагат, че няма да могат да бъдат установени и административните мерки спрямо тях няма да се случат. Но ние от миналата година имаме опит в това и на 90% може да кажем, че сме се справили с този казус благодарение на МВР. Така, след обяд, след няколко часа тук ще дойдат представителите на държавните институции. Какво ще се случи с тези превозни средства колесни, ако не бъдат открити собствениците? Ако собствениците са тук, предполагам, че доброволно ще трябва да ги изместят. Надяваме се доброволно да ги изместят. Ако не, органите ще установят за тези, за които е изтекал 14-дневния срок и ще продължи процедурата по тяхното премахване, т.е. административните мерки. Най-вероятно ще бъдат наложени първите глоби. Ще се премине към идентификация на собственици по рама и други отличителни белези. Специално за горските фондове ще се разчисти остатъка от буклуците, които не са разчистени, тъй като там по-нататък видях, че все още има автомобилни гуми и други. Принудително премахване ще има ли днес? Днес няма да успеем, просто ще стартирам процедурата за това. Ние за това стартираме в април, за да можем летния сезон да сме вече в тази процедура и отново
така призовавам гражданите да спрат с нарушенията. Ясно сме обявили, кои са парцелите, което е неправомерно, да не се налага да стартираме процедури и по-нататък. Благодаря ви за този разговор. Отново казвам, започва днес в 14 часа проверките тук на плажната ивица Вромос. Ако някой от собствениците си видя в този пряк ефир наш караваната, може да дойде да си я премести, за да може поне да не получи административно наказание, тъй като и без това, след това ще се наложи да премахне превозното средство от горския фонд, а и не само. Цеца Алексова, благодаря ти за това включване. Наистина е много важна тази тема. И от караваните отиваме към това какво време ни очаква. Ще разговаряме с Анастасия Стойчева. Здравейте! Здравейте! Да ви кажа честно, в края на месец април аз обичам да ходя с едни приятели на палатки на един много красив български плаж. В края на април и за 1 май се прибираме. Колко точно ще ни е студено? Сега, въпреки че е доста топло времето, температурите са много